Дивата муха се излъчва със съдействието на Сладоледи Медина. Дивата муха. И така, ето ни отново, зачервени и засмени като англичани на нашинското Черноморие. Продължаваме от момента, в който се разделихме миналия път. Намираме се някъде на някакъв действен плаж в Гърция, на остров Меганиси. Може би е добре да кажем, че самия остров Меганиси се намира на около 6 км от по-известния остров Левкада. Те двата пък се намират в Йонийско море. Ако сте гледали мухата миналия път, сигурно вече знаете, че от няколко дни се подвизаваме в тази част на света. Пътуваме с няколко приятели – Алекс и Тони, които са ни водачи, братята Жоро и Иво, техният приятел Владо и нашия малък екип от аматьори професионалисти, състоящ се от мен, операторът ни Миро и режисьорът ни Китиновски. Когато заговорихме за аматьорщина, не мога да подмина факта, че ние от мухата сме пълни аматьори в изкуството, наречено гребане с каяци. В това се убедихме още вчера, когато излязоха леки вълни в морето и на всички ни се разтрепериха банските дали няма да се обърнем. Но пък определено си заслужаваше. До сега успяхме да обиколим част от остров Меганиси и да се насладим с жадни очи на гледките, които са умопомрачителни. Успяхме да се отбием до едно уникално красиво място, където да опитаме местно узо и да сготвим чудна веганска храна. Може би е добре да кажем няколко думи за място, където се намираме. Остров Меганиси влиза в състава на Йонийските острови заедно с Левкада, Итака, Закинтос, Киркира и още няколко по-малки острова. Площта му около 22 квадратни километра, а населението му наброява малко над 1000 души. Всички те живеят в трите села на острова. Климатът на Меганиси е средиземноморски. Тук лятото е дълго и топло, а през зимата рядко се случва температурата да падне под 5 градуса. Археологическите изследвания показват, че животът на Меганиси се зародил още през епохата на Неолита. От 7 век преди Христа до Римската империя през 197 година преди Христа Меганиси е бил коринтска колония. След това, през 1204 година островът попаднал в ръцете на венецианците. По-късно бил включен в териториите на Епир. През 1821 година, по време на Гръцката революция, жителите на острова воювали много ентусиазирано за свободата си. Основният поминък на острова е риболовът и селското стопанство. Най-важните неща, които се правят тук, е отглеждането на маслини и правенето на вино. Продуктите, направени от козе и овче мляко, също са популярни. Бадемите и меда също са сред важната продукция на острова, а също така и известния местен деликатес мед с мащерка. На острова има многобройни малки и закътани плажове с кристална вода, заобиколени от девствена зелена растителност. Някои от тях са достъпни само от морето, както вече се убедихме. Девствен плаж, кристална вода и сладки приказки с приятели. С това усещане заспахме с нощи в палатките си. И въпреки, че камъните са много ръбати и твърди, умората си каза думата. Ето ни сега, настъпва нов ден и всички сме ужасно нетърпеливи какво ще ни донесе той. Когато се събуждаме, слънцето вече е високо в небето. Бавно и с залитане изпълзяваме един по един от палатките. Следва обичайния сутрешен тоалет, който се състои от миене на зъби с минерална вода и посещение един по един на една ниша в скалите.
Тук мисля да спеста мъдростите на режисьора ни Ники Диноски относно дългия път на храната от София до скалите на този самотен плаж в Юнийско море. Важното е, че всички сме в добра форма и перисталтиката ни работи безотказно. След още малко помотаване, пиене на кафе в полеви условия, дебелашки шеги по мой адрес и хвърляне на камъни по другарчетата, най-сетне сме готови и решаваме да тръгнем. Идеята е да гребем до остров Левкада, който се намира на 10 на километра по море от точката, където се намираме в момента. По пътя ще разгледаме някои от интересните скални образования и пещери, които вчера задминахме заради голямото вълнение. Един по един каяците влизат във водата с дразнещо стържене по дъното. Накрая остават нашите и на водачите ни Алекс и Тони. След като и последния от нас вече е във водата, тръгваме дружно по обратния път към Левкада. Морето е кристално чисто и гладко, почти като мозъците на моите спътници от мухата. Красиво е. Тюркоазно синя вода и напечени до бяло скали, които се спускат почти отвесно в дълбините. Изключително живописно място. Пътували сме доста по гръцките острови, но като че ли на такава красота и спокойствие не сме попадали досега. Като че ли всяко гребане навлизаме все повече в тайните на това място. Почти зад всеки нос се открива нова и още по-впечатляваща гледка. Остров Меганис и днес е отворен и ни допуска до тайните си. Малки плажове, изсечени в скалите, самотни стърчащи зъбери над водата, огромни бездни, които мамят окото и те карат да се гмураш в тях. Да провериш докъде ще те отведат. Спираме за момент на едно малко закътано място, където да си починем и да се огледаме. Попадаме на нещо като частен залив и частен плаж, на който дори няма място за всички. Продължаваме към Левкада. Минаваме покрай пещерите на Меганиси. Оказва се, че на това място скалите са варовикови и морето е издълбало невероятни пещери. Влизаме в пещерата Папа Николи, от която започна разказът ни миналия път. Според легендата, в тази пещера през Втората световна война се е била скрила цяла подводница. Ние не знаем дали това е така, но знаем със сигурност, че пещерата е давала подслон от бурите на многобройни съдове. Още от времето на Одисей, чието остров Итака се издига на няколко километра от нас. След това продължаваме. Изследваме пещерите една по една, а остров Меганиси като че ли е решил днес да ни разкрие всичките си тайни кърчета. Стигаме до други пещери. В някои от тях има място точно толкова, колкото да влезе един каяк. Избутваме се с ръце по стените все по-навътре, защото няма място за греблата. Тъмно е, а пещерата става все по-тясна. Връщането става по същия начин, с избутване назад. Страхът от водата, тъмното и клаустрофобията, които са нещо като презима на режисьора ни, отстъпват място на любопитството и възхищението, което ни обзема от това красиво място. След това продължаваме през нещо като проток, който е дълъг около 6 км, а от другата му страна се намира остров Левкада. Трябва да го пресечем възможно най-бързо и да сме много внимателни, защото излиза на нещо като магистрала, където минават всякакви плавателни съдове. А вълните от някое корабче, което минава наблизо, спокойно могат да ни обърнат. За щастие минаваме много бързо и скоро започваме да гребем успоредно на острова.
горещи скали, мамещо море и невероятна жега. Решаваме да спрем на първото удобно място. Намираме си малък десен плаж, към който се отправяме, да поплуваме и да се позабавляваме. Излизаме на брега с треперещи крака. Място е страхотно и изглежда почти като от някой стар филм. Предполагам, че по Юнийските острови има хиляди такива малки закътани плажове, но този определено ни се стори уникален. Единственото неудобство по тези плажове са камъните, които са послани. Бързо се свиква. И така, не след дълго, целият ни отбор се озовава в кристално чистата вода. Усещането да се гмуркаш така чиста вода е просто неописуемо. Видимостта е много по-голяма, отколкото в Черно море. Просто виждаш всичко. И колкото по-навътре влизаш, толкова по-интересно става. След това най-накрая успяваме да стигнем до лагера, откъдето тръгнахме вчера. Той ни се залавя с неговите вегетариански бърканици, а ние се опитваме да не му се нахвърлим като гладни лешояди на овца, ударена от гръм насред село. И така хапваме страхотно ядене, гледаме бистрото море и си бърборим за неща от живота. Така неусетно минава и този ден. Никой не бърза обаче да си ляга, а все говорим за пещерите и невероятните красоти, които видяхме. Най-накрая умората си казва думата и един по един се прибираме по палатките. Утре ще тръгнем обратно към София, но първо ще разгледаме остров Левкада. И имаме намерение да стигнем до градчето Василики, което е било уникално красиво. Както и да разгледаме един от най-красивите световни плажове – Порто Кацики. И така, нов ден, бърз тоалет с бутилка минерална вода и започваме да товарим каяците. Не след дълго вече сме на път с весели усмивки на лицата и бавно реги в ушите. Произходът на името Левкада идва от белите скали, които се намират от южната страна на острова. На гръцки Левкос означава бяло. Според митологията, поетесата Сафо се хвърлила от тези скали заради любовта си към юношата Фаон. Левкада е играл важна роля в много войни от древната история на Гърция, като Пелопонеската, например. Знае се, че силни земетресения са унищожили по-голямата част от Левкада. Първо през 1948 година, а след това и през 1953 година. Поради тази причина, твърде малка част от традиционната архитектура днес е останала на острова. Затова пък малкото останали постройки на острова са повлияни от множеството западни цивилизации, които по едно или друго време са го владеели. Особено венецианците. Разбира се, най-вече се среща традиционната гръцка архитектура. Основният град на острова е Левкада Таун. Минаваме през него за един бърз гирос. След това продължаваме на юг. Останалите селища на острова са типични туристически места, които оживяват единствено по време на сезона. Едни от най-популярните места са Каламици и Василики. Отправяме се към второто, защото знаем, че това е един от най-известните спотове за сърфисти през лятото. Скоро стигаме до градчето Василики. То се води като една от най-известните туристически дестинации на острова. Разположено е в дълбок залив в най-южната част на Левкада.
Мястото е много популярно сред любителите на уиндсърф заради топлия следобеден вятър, който наричат Ерик. Този вятър се появява в залива през лятото. В курорта има доста клубове по уиндсърф, както и места за настаняване. Тръгваме по живописните улички на градчето, за да се помотаем и да разгледаме какво има по сергиите. Разбира се, във Василики се практикуват и други водни спортове. Интересен факт е, че въпреки вятъра, в залива почти няма вълни и морето е доста спокойно. Василики не е много голямо селище. Няколкото ресторанта и кафенета са разположени живописно около малкото пристанище. От пристанището човек може да си наеме лодка или да отиде на екскурзии до съседните острови Кефалония и Итака. Повечето туристи в курорта са млади хора и това е съвсем нормално при положение, че тук е един от най-известните сърфистки спотове на Балканите. Плажът на Василики е дълъг около километър и половина и е каменист, както повечето плажове на острова, но водата е забележително чиста и прозрачна. Новата част на Василики понякога споменава с името Понти, но никой не може да каже къде свършва старата и започва новата. Добре, вие вече сте видяли бая неща. Бая неща са ви се случили. Разкажи ми някаква готина история, която се е запаметила в теб и си останала за винаги, както се казва. Те нещата стават интересни, когато се обърка плана. Естествено. Всъщност няма интересна история при слънчево време и спокойно море. Да. Макар че такъв беше деня, изключително спокойно море, изключително слънчево време, вечерта доволни. Стигнахме до един скалист плаж, попънахме палатките, приготвихме всичко, направихме си вечеря, сипахме си пиене и изведнъж духна един порив на вятъра. След 5 секунди духна втори, който не спря. Помете палатки, шелтета, абсолютно всичко. А както се спали ли? Или пък вече... Не, ние седиме, точно сядаме да ядеме, да вечеряме. И небето изведнъж притъмня зверски и този порив просто не спря. След секунди заваля дъжд. Ние бяхме на един плаж, който отсякъде беше с скални стени. Това не е същия плаж, на който бяхме всъщност? Всъщност беше това. Не исках там да говорим за това нещо, да не се притесните. Някой ми разказва друг, между другото, за историята, но не мога да сета кой беше. Да, и отгоре буквално заваляха камъни, които първо бяха колкото юмрук, после почнаха колкото микровълнови печки да падат. И добре, че имаше една пещера. И оттам вече морето се дигна вълни, заплашваше да залее пещерата. Ние пълзяхме все по-нагоре и навътре. Да. И някакси там успяхме да се скатаеме. Да. Камъни падаха отвънка, беше наистина някакъв ад. Мога да кажа, че се притеснихме доста. А какво стана с багажа, всичко? Нищо не може да направим, защото буквално валят камъни. И на сутринта видяхме какви са пораженията. Слава Богу, каяците ги бяхме издърпали достатъчно към сушата и не бяха офейкали. Те ви трябва да се приберете в крайна сметка. Всъщност ние там нито имаме обхват, нито имаме възможност да някой се обадиме. Просто не знам какво щяхме да справим в тази ситуация, но сте се оправили в крайна сметка. Но каяците бяха там и греблата бяха там. Което е най-важно, да може да се приберете. Неща, да. И след нищо няма. Екипировката беше, както се казва, на дреб. Палатките бяха, водата се беше дигнала, палатките бяха във вода, спални чували, там който си им беше сложил някакви телефончета също. Ужас. И събрахме ги. И всичко завърши много добре. Умряхме доста от студ и от глад този ден, но в крайна сметка това си остава някакво постижение, това така да се чувстваш жив буквално, нали? Да. Ето ни вече на път към Порто Кацики. За този плаж казват, че бил един от 10-те най-красиви плажове в света. А това още повече разпалзва любопитството ми.
Пътуваме по доста тесен път, който разнообразяваме с дебелашки шеги и нецензурирани вицове. Когато се съберат толкова много мъже на едно място, обикновено така се получава. Порто Кацики се намира на югозападния край на острова, далеч от градове и села, но до него може да се стигне с кола. Най-близкото населено място е село Атани, което се намира на 12 км. Курортът Василики, откъдето идваме на 30 км. А когато слизаме от колата, занемяваме пред величествената гледка. Вау! Самият плаж представлява тясна ивица пясък, разположена под високите бели скали. Но това, което веднага грабва окото, е изкрящият млечно-син цвят на водата. За да стигнем до самия плаж, трябва да слезем надолу по дълга дървена стълба. Само че времето напредва, а нас ни чака доста път, така че решаваме просто да останем няколко минути и да погледаме. Плажът е от чакъл, примесен с пясък. До обяд скалите хвърлят естествена сянка и е много приятно. Просто стоим до парапета. 8 изгубени българи в най-южната точка на остров Левкада и гледаме, поразени от красотата на това място. Така завършва нашето приключение с каяци из Юнинските острови. Тръгнахме като на шега, бяхме неопитни, но останахме изумени от това място. От красотата на кристалното море, спокойствието на хората, приятната атмосфера и чистотата на бреговете. Дадохме каквото можахме от себе си. Гребахме като луди, направихме се, че гребем, возихме се на гърба на другарчетата. Аз лично на гърба на режисьор ни Ники Диновски. Доста настоятелно при това. Но то нали е добра душа и се направи, че не забелязва. Дори успяхме за тези дни да си променим мнението относно веганската храна. Тръгваме обратно към София. Очакват ни около 10 на часа път, но сме доволни от добре свършената работа и се чувстваме малко по-силни и малко по-смели. И разбира се, всички ние си обещаваме много скоро пак да се върнем на това вълшебно място и пак да гребем с каяци, защото това е може би най-истинският начин да се докоснем до действената природа на Гърция. Приятели, така завършва нашето първо морско приключение за 2016 година. Тръгнахме от остров Левкада с каяците към остров Меганиси, за да може там да спим на палатки. По пътя естествено имахме доста ситуации. Имаше силен вятър, имаше големи вълни, но ние както винаги се оправихме. Сутринта тръгнахме обратно към Левкада, като разгледахме невероятното крайбрежие. И наистина беше страхотно красиво. Сега е време да палим към София и към дома, а на вас да пожелавам лека вечер с програмата на BTV Action. Дивата муха се излъчва със съдействието на Сладоледи Медина.